Полова да възбуде при теб, твория започнала още от момента, когато момчетата пристигат на детската площадка. А ти си отишла на детската площадка, защото си знаела, че момчетата ще отидат да играят там. Нали вече казах, че отидох, за да се люлея. А вагината ти е била влажна, защото си изпитала сексуално удоволствие. Сега не казвам, че си изпитала оргазъм. Не, нищо не съм изпитвала, освен болка! Болка, а пък не си викала. Ако беше извикала, ти не си викала, твори, защо? Нали вече казах, че гласът ми не излизаше? Не си викала, защото не си изпитвала болка. Не си изпитвала болка, защото проникването е било леко. Проникването! А проникването е било леко, защото всичко при тебе, двори, е било подготвено за проникване. Не, вярно! Колко пъти да повторя, че гласът ми не излизаше? Как така не ти е излизал гласът? Момиче на 14 години и 10 месеца не плача ли в такава ситуация? Кой предложи на двори разходка с мотори? Аз. Кой предложи да я разходи с Маркуча? Аз. Кой ни предложи да се свали сутиена? Аз. И кой не участва в груповия секс? Аз. Ваша светлост, това е всичко за сега. Благодаря.